Здравейте, аз съм Наско, това е Златанов, ние сме Алдроброс и днес сме на едно специално място. Това е последното място, 24-то от нашата книга 24 тайни кътчета за къмпинг в България. Да къмпингуваме, малко по-навътре в гората сме, както може да видите. Ако вие също обичате да ходите на къмпинг или да се разхождате в природата, може да вземете книга, като направите поръчка ето тук и ни пишете на нашия имейл, понеже все още имаме проблем с сайта. Също с книгата се изпращат две много готини стикерчета и ви идват с няколко електронни подаръка, които ще ви ги изпратим в имейла, който сте ни писали вие. Еще. Не, тя е чиста. Чиста е. Ама бе. Да ми го дадеш? Не пускам. Ама... Ще ми кажеш, Ми... Бра, добре. Да, по-голяма е, по-голяма. Не, верно е по-голяма от миналия път. Не мърдай. Мислим камък или скала отгоре. Опечката ще ми кривее много, тук трябва да го оправим с лопата. Беше ужасно. И наистина държи топлина като печката работи. И държи от вятъра, брат. Роди се. Буквално е. Ето отвътре, такова и я изчистихме. Беше супер голям зор, ама е вече изчистена. И сякаш не е била цялата отгоре до всичко в кал. Тук на печката ще трябва малко да изкопаем, ще е леко потъгъл, но това не е проблем, ще го изкопаем. От другата страна е проблема. Оттам. Да. Не се прави. Добре, направихме всичко, леглата са ни на 90% готови, печката сложихме, сега обаче леко почва да превалява, ще е дъждовно. Сухи работи, това тук ще го нарежа на няколко и ще го нацепа. Като запалим печката ни е да наредим дървата около печката, както във видеото, когато бяхме на ловното място, може да го видите клипа е тук отгоре на десен ъгъл. Добре. Добре. Хубаво е, като върна браза ми нещо пък. Това вече не мога го гарантирам. Се постарая да се нарязани дървата, пък за брадата вече не съм сигурен. Ма е много леко. Не, тук намерихме ли? Да. Твоето тръгна да се чупи. Така, щупини са едната брадва от миналото видео. Ако не сте го гледали, може да го гледате и в горния десен ъгъл. Брадвата беше нова, пини са тази брадва. И една друга малка, също се чупи. И сега фактически нямаме нито една брадва, а имаме да цепим още някакви къси дърва. Това вече наистина заваля малко повече, както може да чуете.
Ще се опитаме да запалим огън едно горе-долу сухо място. Останалите дърва не знам как ще ги нацепим с какво, защото нямаме брадви. Имахме две брадви и двете се чупиха. Леглата са ни оправени, иначе всичко си е наред. И този път са две легла, не са едно легло единство, както беше в по-миналото видео. Печката ще я запалим, за да си направим чай, сигурно, и преди да си легнем точно да се стоплим малко, защото иначе ние не можем да нацепим дърва, ние нямаме с какво толкова да нацепим дърва, освен с нож. Добре, вече дъжда малко почна да усилва. Не знам дали виждате или не, дъжда наистина почна да усилва. Но това няма значение. Ние в момента почваме да си палим огън и отново ще е с магнезиева запалка и с конопче. Добре. Човека трябва въздух. Почва да става жар. Оставихме тук кърначетата храната да се застопля до огъня, защото беше замразена. Сложихме готово тесто разтлано да се пече точно на жарта. Ще видим дали ще стане и колко бързо, защото изобщо не е дебел, даже вече почва тук леко да се надува. Как всеки път вали, наистина много хубаво заваля. Добре, тестото вече е почти готово. Трябваше да го обръщаме с тази лопата. Добре, кукиите готови. О! Не, това е готово. Криспи. Така. Буквално просто да го съберем. Има още една кутия. Да го покажа. Добре. Едното е кърначе пана вътре в огъня. Нищо. Що има жертва. Как си лежи горкото? За заготвяне. Не, още едно пана. Само и се спаси. О, две жертви има. Как да го фана? Горе-долу се изпичат кърначетата. Някои падаха долу на жертва, ама пак ги вдигнахме с лопатата. Добре, най-то под стане. Добре, ето ги, няма повече да печем. О, добре, вече сме в палатката вънка, наистина вали много хубаво и то си вали така от бая време. Сега ще хапнем тестото и кърначетата, ще едем върху печката, защото все още не е запалена. Ще я запалим скоро, ама не сега. Нека първо да се нахапнем. Не, масло малко. Кой изкушайте масло? Кой? В момента часът е точно 6:42. Дъжда, както може да чуете, малко е поспрял. Още капе обаче. Стана супер много кондензация обаче в палатката, обаче поне не е като миналия път, е толкова кална и мръсна. Печката още не е запалена, но ще я запалим след време, защото нямаме толкова нацепени дърва, понеже ни се чупиха и двете брадви. По-скоро някъде ще запалим печката към 9 и може да се разходим преди това малко. Обаче първо
Ще пустим още, защото вънка е още вали. Капечката ние пуснахме към 9, защото и двамата заспахме и в момента е точно 3:55. Събудихме се и в момента е супер студено и ще ни се наложи да я пуснем. Да, дори в чувалите ни е студено. Много тръгва. Добре, че печката е запалена и малко по малко температурата ще почне да става по-топло и по-топло в палатката. Ето вижте вече и коминчето хубаво отвънка си пуши. Вънка не е много светло, има луна обаче красива. Не свети много, защото 4 часа сутринта в гората, затова не свети. Вънка е спряла да вали, даже както може да видите, палатката отвънка ни е суха. На пипане отвътре е мокра. И вижте, отвътре и сега видяхте отвънка. Сега ще вкараме дърва вътре в печката, докато не ни свършат, защото изобщо нямаме много. И ще се опитаме пак да легнем да заспим, евентуално ако можем. До сутринта. Не бяхме по гащи, а то беше студено. Да, аз викам, не, няма ги сложи, откраднах някакви други почи. Има гласово от тебе по телефона, после ти се телепортира при мене под колата. Под колата? Да, аз буквално идваше ракета и аз се слайднах под една кола. Добро утро, в момента е 10:15, събудихме се към 8:50 някъде, след събуждането към 4:30, обаче се излежахме малко и вече е 10:15. Затова сега директно почваме да си оправяме нещата за тръгване. Хора, това ще бъде за това видео. Спряхме покрай пътя да си вземем някакви неща, мед, кола, било, споменахме още някакви работи. Това ще бъде това видео. Ако ви е харесало, може да се абонирате от страната, да гледате други подобни видеа отляво или отдясно и ще се видим в следващото видео.